Здравейте! Вие сте с поредицата на лов за боклуци по канал Румба. Реших всеки месец да почиствам по около 2 кг боклуци. Но заедно можем повече. Представете си 1 милион съвестни българи, ако почистят по 2 кг боклуци месечно. Това прави 2 милиона килограма боклуци, почистени на месец. След една година България ще е... Да не кажете, че само говоря, вижте следващите кадри. Както казва Левски, дела трябват, а не думи. Ако видеото ви е харесало, моля споделете го, за да привлечем повече хора. Това е от мен. Чао, до нови срещи!